Скъпи дядо Коледа, тази Коледа не искам подаръци. Само искам да зарадвам семейството си с коледно чудо. И така, малката Ана хукна бързешком към пощенската кутия, за да изпрати своето писмо до дядо Коледа. Писмото, изпълнено с надежда и топлина, бързо намери пътя си до Северния полюс, а дядо Коледа и Снежанка веднага се заеха да го изпълнят. Но щяха да имат нужда от всички свои помощници. Вижте го! Дядо Коледа знаеше, че няма по-добри майстори на бисквитките от елфите. Ало! Да! Да, Родмано! Родмано, чао! Шефа! Шефа? Шефа! Шефа! Задача! Шефа! Те веднага се заеха